съвсем малко нещо там, на доварната лодка. Ще ни трябват гумените бутуши, тъканите и въдицата, както и ръкавици, в случай, че хвана сон, а също и кладенци. В малката лодка съм близо до повърхността на водата. Освен това е много по-тихо от лодка с двигател. Затова мога да се приближа повече до рибата. Включвам търсача на риба. Ще трябва да се нося малко надолу по течението, защото тази цепка, което там има дървета от двете страни на реката, образува се нещо като канал и има леко завихляне. Мястото е добро за дневен риболов, защото сомовете обикновено ловуват през нощта. През деня лежат на дъното на подобни канали, дълбоки дупки. Това е точно място, на което бих могъл да открия някой. Тази техника се нарича риболов на пирог. Много е стара и вероятно произлиза от Русия, но никой не е съвсем сигурен. Използвам пирог, когато сомовете не са активни. Така се опитвам да ги накарам да се вдигнат от дъното. Кльонкът наподобява звука на сомове, които общуват. Звуковите вълни се улавят от сома с помощта на кости, наречени апарат на Велер. Вибрациите достигат до плавателния мехур на рибата и се усилват. Това привлича сомовете. Надявам се така да се надигнат до дъното и дори да се доближат до лодката ми. Случвало ми се много пъти преди. Виждал съм сомове да плуват около лодката, почти като делфини. Невероятно е, но понякога се получава, друг път не. Надявам се да видя дълга линия на търсача, която достига до страта. След това ще глъдне и тогава идва моят миг. Това ми напомня на една друга история за сомовете. Една германка имаше много малко куче като това. Тази жена постоянно хвърляше пръчка във водата. Казах ти да не прави така, защото сомовете чуват много добре. Ако хвърля пръчката на едно и също място, накрая ще изядат кучето им. Изведнъж тя хвърли пръчката за пореден път. Появи се огромна вълна, покри изцяло кучето и повече не го намерихме. Тя, разбира се, не знаеше какво прави. Но когато хвърляше пръчката във водата, ловуващ сом най-вероятно е бил наоколо и е станал любопитен. Точно това се опитвам да направя и сега. Предизвиквам вибрации, които ще доведат сомовете при лодката ми. Ето ги рибите, показват се. Виждам нещо на търсача. Нещо се приближава. Движи се бързо. Хайде! Хайде! Изглежда е голяма риба. Голяма риба! Този вид риболов е почти спортен, защото освен с рибата, трябва да се бори с силното течение.